Световната здравна организация коригира оценката си за заплахата, свързана с появилия се в Китай коронавирус, като я промени от умерена на висока в международен план и призна, че е допуснала грешка в формулировката в предишните си доклади, предаде Франс Прес. Световната здравна организация по-рано беше обявила, че рискът е много висок в Китай, висок на регионално ниво и умерен на международно ниво. Това беше погрешна формулировка и я поправихме, каза говори на базираната в Женева организация. Тази корекция не променя факта, че организацията не смята ситуацията за извънредно положение за общественото здраве от международен мащаб, допълни говорителката. Част от семейството на коронавирусите, новият коронавирус 2019-nCoV, поражда у заразените грипни симптоми и може да стигне до тежки дихателни проблеми. До сега вирусът е отнел живота на поне 81 души, а над 2700 са заразени в Китай от появата му в края на декември. До сега. Редица страни по света също регистрираха случаи на зараза. През последните години самата Световна здравна организация беше обект на остри критики. Смята се, че тя е преувеличила опасността по време на епидемията с вируса H1N1 през 2009 година. Впоследствие организацията беше обвинена, че по време на епидемията от ебола в Западна Африка през 2014 година не е преценила правилно мащаба на кризата, преди тя да се задълбочи. В България работна група от представители на Министерството на здравеопазването, дирекция Гранична полиция на МВР, Министерството на външните работи и ДАНС се заема с мерки за недопускане на територията на България на заразени с новия коронавирус. Това обяви държавният здравен инспектор доктор Ангел Кунчев. Мерките за ограничаване на вируса от Китай да влезе у нас ще включват и засилени проверки по летищата, най-вече на полети, които имат връзка от Китай. Такива са полети от Москва, Истанбул, Лондон и по-малко от Париж и Рим, обясни експертът. При съмнение, че има заразен пътуващ, човекът ще бъде отделен в медицински пункт и ще му се взема точна анамнеза, къде е бил и какви контакти е имал. Междувременно стана известно, че вирусът е заразен и може да се предава от човек на човек, още преди да се появят симптоми. Ако се развият симптоми, ще има специален кабинет в болницата в Петрич, както и ще се правят бързи тестове за грип, а след седмици, вероятно, ще има и тестове за самия вирус, каза още доктор Кунчев. Доктор Тодор Кандърджиев, директорът на Центъра по заразни и паразитни болести, обясни и какви са мерките за предпазване. Същите, като при грип. Маски, хигиенни кърпички, спирт за дезинфектант. Според доктор Ангел Кунчев, не трябва да има толкова голяма паника по отношение на новия коронавирус. Смъртността за този вирус досега е 10%. Както има починали, така има и напълно здрави изписани. Бързото разпространение на коронавируса предизвика спад на борсите и на петрола и покачване на златото, информират медии. Китайските власти блокираха най-малко 12 града и ограничиха движението на повече от 40 милиона души, за да спрат разпространението на заразата. Туризмът и търговията на дребно, които разчитат на китайското търсене, отчетоха сериозен спад. Акциите на различни компании паднаха с повече от 4,5%. Вирусът се превърна в смъртоносен и това предизвика голяма паника на пазарите, коментират експерти. В понеделник беше отчетен рязък спад на европейските борси. Германският индекс отчете спад от 1,8%, британският от 2,2%, а Евростокс 50 отчете понижение с 1,8%. Повечето азиатски борси са затворени. Американските пазари отвориха на червено. Американският лек суров петрол се обезцени с 3,3%, а сорт Брент с 3,2%. Златото се увеличи с 0,4%.